Здравей, разговаряме с Мартин Димитров. Здравейте. Разкажи ни малко повече за себе си на зрителите на BG Sport. Ами, какво повече? Значи аз съм... занимавам се с футбол от доста време, от още от малък. Живял съм в Германия с нашите... И там започнах, всъщност, покрай баща ми, нали, той играше аматьорски футбол и покрай него се запалих по футбола. Там започнах и първо да тренирам, понеже малко е по-различно, доста от малки ги взимат дечицата да тренират. Бях на 4, мисля, че като започнах и доста е по-различно общо взето, отколкото тук. Тук, доколкото спомням, на 7-8 годишна възраст се записаха децата да тренират. Сега мисля, че вече и по-малки ги взимат, но като цяло там ми бяха първите стъпки. Върнахме се, 3 години живях там, тренирах. Ходах и на детска градина там. Върнахме се, понеже нямаше как да останем с родителите ми. След което тук се опитах да се запиша някъде да тренирам, обаче ми отказаха на доста места. Поради същата причина, че трябва да нямам годините, трябва да съм по-голям. Първоначално започнах при децата в Лески. Там започнах да тренирам, след което обаче се преместих в Локомотив. И общо взето там съм се изградил като футболист в отбора на Локомотив София. Добре, спомена германския модел. Смяташ ли, че тук в България може да достигнем до тяхното ниво и въобще да се надяваме, че футболът ни в България може един ден да заприлича на германски, въобще националния ни отбор, дали може да направим нещо, така че поне малко да прилича на Бундестима? Ами... Това много зависи от цялата държава, от въобще хората, които се занимават с футбола, от треньорите. Всички трябва да имат желание, както, нали, виждаме в Лудогорец, пращат треньори на специализация в чужбина, в страните, където футбол е по-развит. Испания, Италия, Германия също. И мисля, че оттам трябва да се взимат моделите, всъщност, как... да се почне от основата с децата. Освен това, да не говорим, то е ясно, всеки вижда, че условията тук в България за развитие на футбола не са много добри. Нито имаме терени, базите, въобще базите като цяло са на много слабо, много зле, много зле са. И мисля, че оттам трябва да се почне, трябва да имаш някаква основа, за да можеш да градиш нагоре. След това вече си зависи, нали, от модела на работа. Всички страни си имат различен тип на работа. Като цяло в Германия, понеже след като аз си завърших юношеските години в Локомотив, замирах пак, имах шанса да отида във втори отбор на Вердер. И там, нали, тренирах с отбора, видях за какво става на въпрос. Постоянно се правят различни неща, новости, въвеждат се, които всъщност трябва и тук да се прави по този начин, само че трябва да има човек желание, но не става просто така. Трябва да се почне от основата, според мен. Да, ясно, че имаме талантливи деца, но според теб дали проблема не е в това, че всички знаем, на времето се говореше и в обществото, че има доста връзкащина в тези школи. Смяташ, че това е сериозен проблем и тези талантливи деца всъщност остават незабелязани? Ами, има го, да. Аз съм го изпитал на собствения си гръб. Мога да го кажа. Даже имаше пак статии във вестниците по този въпрос. Беше доста отдавна. Сега в момента не знам как стоят нещата. Нали, минал съм тези години и съм минал през тия трудности, но имаше го, да. Аз когато бях в Лески, точно това беше една от причините, поради която се махнах. Баща ми, примерно, не даваше пари на треньора или не му даваше някакви други неща. Примерно, нямам представа точно за какво става въпрос, нали, детайли, но и това беше една от причините, против която се махнах, защото аз исках да играя и да се развивам. Всъщност, но тук го има. Това е, има го и в мъжкия футбол, естествено, само че там по друг начин седат нещата. Вече всеки гледа да си набута някой негов човек, ако нямаш човек. Много трудно стават нещата. В този ред на мисли, тази инициатива, която Филдо предоставя на българските футболисти, смяташ ли, че ще е полезна за българите? Ами тя е много нова.
Лично аз не бях виждал до сега, не съм виждал подобно нещо. Изглежда ми доста добре по принцип. Още не съм напълно наясно как стоят нещата, но мисля, че може да бъде от голяма помощ. Ако хората вътре там, които са в филдо, са сериозни, мисля, че това е един голям плюс. Та смяташ, че ще помогне на доста млади момчета да потърсят късмети в чужбина? Абсолютно, да. Ако това е именно това казвам, че ако хората, които са вътре сериозни, които са се регистрирали там и имат сериозни намерения, не мисля, че би имал някакъв проблем и това ще доста може да помогне на всеки един футболист, който си търси късмета на друго място.